I love little girls, they make me feel so good. I love little girls, they make me feel so bad. When they're around, they make me feel like I'm the only guy in town. I love little girls. Здравейте, Майнкрафтери! Аз съм Стив и сега ще снимам един клип за автоматична ферма за картофи. Много лесно. Днеска си измислих. Предполагам всеки му си направи такава и защо не е трудно. Така. Ето я. Ще ви демонстрирам как работи. Извинете, нещо май няма да. Добре. Штрак. И сега... Ето. Всички картофи пораснаха. Дърпам левера. И ето. После по каналчето да изчакате. И мисля всички картофи бяха и да не се дофили на всички земи. Добре. Ето. Така. Много е лесна фермата. Много казвам, всеки може да направи. И нека започваме. Първо, нещата, които ще ви трябват са дърво, редстоун, левър, вода, картофи, хол, на мен ще ми трябва грас, понеже го правя айрон блокове. Така. И... Опа, най-важното забравих. Това е. И сега. Правите две блокчета така и изкопавате 4. Всъщност трябва да са 3. И стики писта не забравих. Ето. Така. И после така. И изваждате така 2 или повече, зависи. Аз, понеже съм си правил тези неща с вълната, съм направил 2, да. И после навсякъде слагат едно дърво, освен на едно място. Ето тук. Ви трябва слаб, какъвто и да е, само да е слаб. И правите така. Да кажем толкова. Очевидно ще трябва Redstone Repeater, но може и да не трябва, може да трябва да се слагам за кеф. И сега тук имате Wooden Planks и си правите едно резервуарче. Че за тази цел трябва да видим дали това ще проработи.
остава същото и го напълвате с вода. След това, извинете, аз няма да покажам как се посаждат, логично е. Както изглежда, какво го взех, само да обясна. Да, трябва. Ето така, само едно блокче. Правите така. Ох, че съм идиот. И така, просто го слагате. И много просто. След това, колкото ви е дълга фермата, правите така. Так. Си правите едно такова и така едно каналче. Падне водата. Да, ето го фейла, който я забравих. Обясна как се маха. Слагате така. След това другата страна по същия начин. Ето. Така. Тук са посадили, пораснали са. Може да... другото задължително нещо, да си покажа, е торчове или... Айде, как беше? Glowstone. Трябва да си осветите фермата. Най-важното нещо, аз по принцип разсъждам така. От другата страна, така. Доста е простичка фермата. Ето, осветявате се, тук има. Ако някой, който не се сеща за какво е каналчето, само да тествам дали ще стане. Ето, да. Водата идва. В този случай ще направим така. Ще идва, ето. Пускате си. Да ви кажа само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 квадратчета съм я направил аз. Ако броим това става 9, тук 10, 11. Ако броим и е това, стават 11 квадратчета. Общо взето това е фермата. Тя да покажа направо как да се засажда, обаче поне ще снимам с бендикам и няма много време. Само 10 минути. И това е фермата. Така може да си направите за каквото щете. За другото, за моркови става. Добре, това беше всичко от мен. Аз съм Стив. Ще мисля да започвам една поредица Survival. Ако ви харесват моите клипове и като гледате, напишете да, ако искате да почнем Survival. И това е. Това беше всичко от мен. Аз съм Стив. Ако искате още машини, пишете каквито да са. Чао!